И какво става, браточки? Днес ще играем на Brawl Stars. И да, днес ще играем на Brawl Stars. Познайте с кого? С Калян. Пробеге! С господаря. Шегам. Да, днес ще играем. Ние сме двамата господари. Не съм само аз. Окей, на къде играем? Пожелавам ти много абонати. О, мерси. Искам да стигам 50 абоната. 50. Да, 50. А ти са колко имаш? Аз ли? Да. 35. Аз мисля, че ти знаеш колко имам аз. Ами добре. Аз предлагам да се бави видео. Почваме. Да, ако това видео ви хареса, лайк, сабскрайб с камбанката. И да, нека да почваме. И тъй хора да започваме. Днеска снимаме видео с Калянката. Междуто, отдавна не сме играли с него. В канала отдавна не е имало видео с него. Но ето, за аз го завърнах. Също така очаквайте и аз да кача видео с него, защото един мой фен написал в едно видео, че е видял, че сме стигнали заедно с ProBG и затова иска пак да снимаме. Да. Нали? И затова просто очаквайте в моя канал видео как изпълнявам, нали, каквото иска, нали, моят фен, защото той иска да направя видео с тебе. Да. Оле, майко, на колко кръв съм, на колко кръв съм, те ще ме убиете, ли? Оле, майко, хора, спасих са. То се е по-силен от нас. Аре, бихме го. Аз се сменям героя, защото не ми харесва. Слагам го на... Айде тако сложим на Мико. Ама направи го на Джемграб. Джемграб. Чай малко да си избера герой. Аз ще ги вземам. Джемграб. Еминем. Мале, как ми това? Мале, брат, те ни прибиха, чекам. От всякъде ни прибиха. Аз бягам. Мале, брат, не мога го убия, то си опримо. Опримо, да, той трябва да го убием. Всички към Елпримото, давайте. Елпри.
Давай, застреля го тоя. Мен ме изкара от Brawl Stars. Изкарвам от Brawl Stars. Мен ме изкара. Алло? Давай, тук съм. Мен ме изкара от Brawl Stars. Защо те изкара? Не можеш да... Още съм тука. Давай, убий го този. Опитвам се. Минус джем от те. Да играем на Roblox, защото тая игра ми... Не, няма! Аз с всички искам да играя. Аз ще играя с Кол. Вземи опримото. Не. Вземи опримото. Много съм добър с него, виж като гаджето имам. Добре, аз ще взема опримото. Аз съм малко афъка. Добре, тук съм. Батишка, ти будеш. Сега отиваме. Съжалявам, Спайк. Трябваше да те убия. Нищо, че си ми любимия герой. Не, вземай ги бе, простак. Вземайте, кот можете. Бързо, още бит. Бързо, аз ще ги убия. Аз също. Абе, брат, то се бита, къде се слага? Ари, махайте се, бе. Ние го защитаваме. Още бит, къде са? Айде. Победа. 16 ранг дигнах. Аз съм стар плеера. 16 ранг. Защото я имам кой имаме на 8. На 8000 купи имаме това. Добре. Аз не съм го апгрейдвал. Аз ще го апгрейдна. Аз съм малко в шопчето, защото има много. Да. Момент. Хора, видеото ще приключва тук. Надявам се да ви е харесало. Поне малко играхме с Калян Про БГ. Да. И също може да джойнете в клана ми. Team Prota BG-та.
И аз да, ще ви чакам с удоволствие. И от мен е чао. Калян БГ ме затвори, защото така исках. Чао! От мене. Ако ви хареса това видео, се абонирайте и чао от мене.